Днес е July Morning. Един ден празнуван от хипитата през 60-те години, така наречените свободни хора. Този ден обаче е и начало на втората половина на годината, месеца на горещата енергия и месецът на любовта. Ти знаеш ли обаче какво означава да бъдеш наистина свободен? Свободата е начин на мислене и не е просто да правиш каквото искаш. Тя е в това да живееш себе си, да откриеш своето истинско, друго аз. Тази версия на теб, която се свърза с същността ти, с твоята страст и с най-големите ти мечти. Аз съм житейският съветник и съм тук, за да ти помогна да откриеш твоето истинско alter ego, другото аз, и да започнеш да го живееш. Като за това ще използвам матрицата на съдбата и езотеричната психология. Мога да ти помогна да разбереш как изглежда твоята сродна душа, пламен близнак и да изпълниш живота си със смисъл, свобода и безкрайни възможности. Мога да бъда твой приятел под наем или просто житейски съветник и да поговорим за теб, когато най-много имаш нужда от това. Месец юли е тук, за да започнеш ново начало за тази изключителна година. Готов ли си за промяна? Готов ли си да откриеш себе си и да последваш своето истинско аз? Запиши си час, попитай ме на лични или просто коментирай. Да, искам. Благодаря ти.